Студио за всеки, който има какво да каже. Уважаеми перничани, скъпи гости, сега е момента да затворим очи и да си представим как тихо, полека пада сняг и пак е сурова. Да чуем звънците. Да видим в мислите си страховитите маски. Да отворим сърцето си за доброто. Нашият Перник за 16-ти пореден път е организатор и домакин на Международният фестивал на маскарадните игри Сурова 2006. Няма друг град в България, който да се гордее с това, че по такъв начин е съумял да запази традициите си, да ги изведе от миналото в настоящето и да ги предаде на бъдещето. Това означава, че Перник ще го има и ще пребъде през вековете. Защото ние, перничани, сме особен народ. Умеем да работим, но умеем и да се веселим. И най-много умеем да потвърдим, че доброто винаги побеждава злото. Тези дни ние ще станем свидетели на един страховит празник. Тук ще ликуват групи от цяла България и от чужбина. И те ще отнесат по родните си места нашия празник. Ще разкажат за перничани, които са ги посрещнали с отворени сърца. И със сигурност ще сме изгонили злото от домовете и от душите си, за да ликува и победи добротата. Добре дошли! Ликувайте с Сурова и нека празникът ни започне сега! Веселете се! Уважаеми съграждани, госпожо Георгиева, в Организационния комитет бе получено приветствие от заместник министър-председателя и министъра на външните работи на Република България, господин Ивайло Калфин. В него се казва: уважаема госпожо Георгиева, драги перничани, с голяма радост ви приветствам по повод провеждането на 16-тия международен фестивал на маскарадните игри Сурова. Гордост за вашия край е, че с такава ревност поддържате древните и уникални ритуали на сурвакарите и хукерите. Силно впечатление прави богатството на тази годишната програма. И аз вярвам в незабравимия спомен, който тя ще остави у гостите на фестивала. Нещо повече, аз вярвам в чудодейната сила на вашите маски, способни да прогонват злите духове, за да се радваме на една наистина сурова година. Това ще бъде годината на присъединяването на България към Европейския съюз. Ето защо, отправяйки поглед към недалечното бъдеще, аз виждам разширяващата се роля на пернишките сурвакари в прогонването на злото, вече от територията на Обединена Европа. От сърце желая успех на фестивала и весело настроение на всички участници в него. Ваш Ивайло Калфин, заместник министър-председател и министър на външните работи на Република България. Приветствие във връзка с откриването на 16-то издание на Сурвакарския фестивал в Перник има удоволствието да поднесе барон Хенри ван дер Кроун, президент на Федерацията на европейските и средиземноморските карнавални градове. Dear fellow citizens of Pernik, скъпи съграждани от град Перник, and dear foreign guests, и скъпи чужестранни гости, it is already for me the 8th time
that I am here and I am proud to be here as honorable citizens of this wonderful, alive city. За мен е 8-ми път, както посещавам този град, и аз съм горд, че съм отново между вас. In all those years, I have learned to admire all the supercars and all these youngsters and older people to celebrate their and our typical Pernik festival. През последните години аз се научих да се удивлявам, виждайки толкова млади хора, които участват в този фестивал в град Перник. And I am so happy that you have opened the borders for everybody from all the countries in Europe to see what is Pernik Carnival. И аз съм щастлив да видя толкова хора, които са преминали границите на света и са дошли тук в град Перник да видят това събитие. I want to make a compliment for all the rulers in the last 40 years who have maintained this tradition. Искам да отправя своите комплименти и благодарност към всички управители в този град, които допринесоха за постоянното присъствие на този празник. And finally, also I want to make a compliment for all the artists, painters, handicapped children, photographers who have made beautiful momentum of painting in colors of your carnival. Също моите комплименти и благодарности към всички представители на изкуството, художници, фотографи и деца с неравнопоставено положение, които бяха представили изложби. I have never seen so many exhibitions in one day as here in Pernik. Никога не съм виждал толкова много изложби в един ден в този град. My compliments, thank you for your hospitality, thank you for your friendship, thank you for everything. Моите комплименти и благодарности, благодаря за вашето гостоприемство, за вашето приятелство, благодаря за всичко, което насочихте към мен. I love you all. Обичам всички вас. And now we start, I think, with the carnival. И сега можем да започнем карнавал. I hear the sounds. Виждам, чувам вече звуковете. Okay. Thank you. Благодаря.